Здравейте, драги приятели! С Георги Костов продължаваме да си говорим за здравето и методите и начините за постигането му. Здравей отново, Георги! Здравей, Камане! Здравейте! Сега ще си поговорим за прочистването на лимфата. Една процедура, която аз съм правил, ти си правил. Да. Сега е зимно време, подходящо е. Защо го правим? Защото лимфата е дренажната система на човека. И защо я правим сега? Защото точно сега организма има най-голяма потребност от една страна от такава помощ, нали, прочистване на лимфата. Тъй като зимата, знаем, е студен период, студен и влажен. Това води до сгъстяване на течностите в нашия организъм. По-трудно, нали, функционират, нали, по-трудно се движат. И не напразно, нали, преди такива студени периоди, ако човек не се е прочистил профилактично, нали, започват, нали, кашлиците, нали, да се отстрани тая слус, започват температурите, нали, защото температурата има за цел, нали, да размекне, знаем, при една по-топла, примерно, вода, разтворимостта им се увеличава. Нали. Mm-hmm. От друга страна, понеже тая процедура, аз, която беше фактически първата ми здравословна практика, не знам, преди 7-8 години, кога почнахме да я правим с съпругата ми, сега е сезона на цитрусовите плодове. И тя се прави с... Кажи, защо сега е сезона? Ами защото портокалите зреят декември месец. През лято не зреят портокали. Да. Портокали, лимони, мандарини, грейпфрути, което, нали, се ползва за прочистване на лимфата най-вече, тъй наречената лунна диета. Тя е с 900 грама сок от портокал се изтисква, 900 грама сок от грейпфрут и 200 грама сок от лимон. Добавят се 2 литра вода и това е количеството за деня. Човек започва примерно 2 дни преди пълнолуние процедурата за прочистване на лимфата и завършва един ден след пълнолунието. Фактически общо 3 на нощи и половина. Mm-hmm. Дали, на следващия ден страната почва захранването. Сега точно удобен период е 2, 3 и 4 феврари. Предстоите първа. Има време, който не е пробвал това нещо, да, тая хубава практика, да я пробва. Ние я имаме описано в сайта Здрав живот, но да кажем все пак, пиенето става през половин час на една чаша. Само че то вече зависи дали около 100-150 мл. Мисля, че това не е толкова важно. Сега, mm-hmm. Когато човек почувства примерно потребност, край него, като е на разположение, примерно бутилката, нали, с сока и водата, ако има възможност да не го прави от сутринта, нали, сока, нали, mm-hmm. още по-добре да се изтиска, естествено, на момента е по-добре. Ние знаем, че лимфата няма помпичка. Лимфата се задвижва само от нашите движения. Така че е хубаво, ако правих тая процедура и по принцип, каквото и да е прочистване, да има някаква двигателна активност от човека. Има едни много хубаво упражнение на Кацудо Ниша за задвижване на капилярите. Знаем, че тя лимфата върви успоредно с кръвоносната система. Мога да се открият в интернет. Има и видео, образно казано. Това е прямо, ляга се по гръб и се разтърсват ръцете вибрационно. И имаме най-много капиляри разположени по крайниците, нали, в краката и на ръцете. Така че движение, нали, ежедневната работа, можем спокойно да се извършваме. Преди два дни моя познат от Швеция ме питаха, ще имам ли енергия, как ще ходя на работа да се върша задълженията. И това са 900 мл. Сок от портокал, 10 мл. Сок от грейпфрут. Това е пиршество, това не е да има човек енергия. Да, аз когато съм направил и понеже на половин час пия по една чаша, въобще не може човек да огладнее, понеже в кръвта му постоянно има хранителни вещества. Значи аз си мисля, не съм го смятал като калории това нещо, но си мисля, че се вкара достатъчно много енергия и имайки предвид, че, нали, фибрите отпадат, нали, mm-hmm. по този начин, ако портокалите, нали, имат някакви пестициди и други химии, те, нали, остават в целулозата, в кората и отпадат. Организма не губи енергия за храносмилането, но директно тази енергия се ползва, нали, да отиде да енергизира имунната система, да отиде за
очистителните процедури. Само да уточним, че през този период не се храни човек с нищо друго, само нищо. Приема сока. Да, само соковите, това е. Да. Движение и дишане. Хубаво е да има дишане сутрин, когато праната, въздуха е чист, нали, наситена с прана. Това пък е свързано, нали, с денонощните биоритми. Нали. Тъй като в белите дробове, за да може да прочистим белите дробове, техните капиляри са основно в долната част. Значи, тук горе са трахеите, нали? Тия, нали, хрущални образования, по-големи тия трахеолите. Нали? А вече в долната част, нали, където е, белите дробове контактуват с диафрагмата, когато правим пълно гиско дишане, нали, тъй нареченото коремно дишане, вече ние извършваме един масаж, нали, и на вътрешните органи, и на белите дробове. И по този начин, притискайки капилярчета, ние изпомпваме, нали, кръв към вените и съответно задвижваме и лимфата, и кръвообращението. Диафрагмата има площ около 20 квадратни сантиметра. По 15, може да се движи до около 15 да стигне движението, значи това са още около 3 литра обем. Да. И това, когато се направи на съзнателно и има и подходящи, нали, гимнастически комплекси. Не 20, ами между 200 и 300. Да. Няма значение, подробност. Добре, примерно топли душове в това може да ни подпомогнат. Добре ли е да се омекотяваме още или... Добре, естествено, топлите вани по принцип, нали, те обикотяват течности в нас, топли дрехи, даже аз, когато почнах да ги осъзнавам тия неща, започнах каквото мога да си помагам. Примерно, изляза зимно време, дигна си яката, хубаво да сложиш шалче. Тук, примерно, точно зад врата имам един център, където се затопля кръвта, която отива към мозъка. Тя трябва да е с 37 градуса. Следващия момент. И взейки навънка сега е студено, ние трябва да дишаме през носа. Mm-hmm. Виж, какво става в човешкия организъм, какво уникално нещо е. Ние вдишваме примерно минус 5 градуса да е въздуха, минус 10 градуса. Али за удобство минус 10. Трябва да го направим, стигайки до алвеолите, на телесна температура 37 градуса. Да. Значи това е, грубо казано, средно, около 40 градуса разлика в температурата, подгряване на въздуха, която трябва да се случи мигновено за едно вдишване. Да, и през устата това няма как да стане. Защото ако въздуха през устата няма как, ние затормозяваме, ние губиме енергия. Затова дишане съзнателно през носа, шапка, топли дрехи, движение. Спомням си инструктора ми по йога, винаги казваше органа за дишане е носа. Добре, за прочистването на лимфата, нещо още да добавиш, има ли? Ами, може би е хубаво да добавим, че човек ще има някакви дискомфорти. Вече какви ще бъдат? Те до каква степен, нали? Зависи доколко е бил затлачен организма и до каква степен, примерно, ще се активират тия неща. Обикновено тия дискомфорти са свързани с главоболие. Леки светлоартежи, при някой може да има и сърцебиене. Това вялост. Но вялостта вече, някои казват, нямам сили. Тая вялост не е, че няма енергия човек в него. Просто организма е дръпнал енергията, за да я насочи към прочистването. Съзнайки ги тия неща, трябва да ги приеме човек спокойно и свободно. Това е част от процеса, трябва да ги приветства, да им се радва, че се случват. Да. И както за всяка една очистителна процедура или практика, трябва да подхождаме разумно и според себе си. Естествено. Да проучим дали това е специално за нас, дали нямаме някакви противопоказания за това. Естествено, трябва да се проучат противопоказанията, нали, случай. Има и такива случаи, нали? Ние тук коментираме общия случай. Аз съм го правил без никакъв проблем. Що горе здрави хора, правим го това нещо профилактично. Оттам нататък вече, ако някой има някакви специфични заболявания, естествено той се консултира с личния си лекар. Да, или с лекар. Или с човек, който има много опит. Добре, благодарим за тази тема.